Жора, здравейте, днес сме с Ник, къв ти беше името? Ник Трейд. Ник Трейд и The DJ House. Ма ще им викаме както са ни имената. Дърво, взимайте много. The DJ House е Виктор, Ник Трейд е Ники, Жоро Геймс е, разбира се, Жоро. Георги. Да, не го викам. Аз вече имам 10 необработени. Аз вече имам 7, 8 различни. Аз 3. Добре, имам да спиш. Събирайте много имена, търгваме. Сами да си направим къща, чухте ли? И няма да тичаме. Да бе, чакай, то ние още сме Invisible и в момента ни да събираме материали. Обаче от нас отделяме, защото Виктор ще се отдели. Аз тук събирам дървото. Ние събираме. По-скоро вие се отделите, защото аз почнах да събирам веднага. Ма и ние събираме. Жоро, вземи дървото. Добре, аз имам 56 дъски. Аз имам повече. Аре, къде си чакаме? О, вече почнахме игра. Абе, Жоро! Топо по мудри. Аз имам едни статка на дъски. Аз имам статка всякъде. Аз правя... Аз си направя такова. Виктор, ти къде си? Пазите някакъв е каменен меч, пазите! Мен убиха! Бягай! Аре, стигай, мате! Мен ми зацепи! Мен някакъв с мезде с два удара. Аз па бягам, гледайте, бе! То май ме преследва. Аз ще ви... Жоро, той те преследва, верно! Бягай! Утре! Убийте! Убийте!